И там да пирона ядат. Тъс пък тук ще сложа друго, защото тъс е като обичкане. Направила и накрая пак турба от изоставени дрехи правиш турби. Да, не правя. За билките. За билките и за... За билките съм си направила. Или тук, в хартия. В жълтата форма. Къде е жълтата? Не, друга, жълта на... Тука, на шкафа. Вътре на шкафа. Жълта, тук бе мамина душица. И тук въгъла, виж, е тук. Не може да няма. Има някаква турба. Има една турба. Ядеш. И бе останал от нощ. Да го сложим в книжната турба и ги сложи пак там. Явно ми от фронта, така говориш. Слагаме ги на една пръчка, горим огъня, край на плах и палим. Палим само мухава. И всички оцеляват. Вълния, десерти, специалитети. И се оказва, че вътре в това и какво как се казваше, пастьор, който открива пеницилина, доказва, че е от мухала.
Винаги писмата до нас огадено, ти ли знаеш от Търново? Ти да си ми писала писмо от Търново. Аз съм получавал писмо от дядо. Како ти да Пише Мила Яна. Ей, Гайл, ела тука. Ела. Ти ще My mom wants to show you something. Тръгни. Come on. Мамо, меда се казва Хани. Тръгни. Меда се казва Хани. She wants to show you a honey store. Слизай. Надолу. Okay, I'm going. Надолу. Те не са виждали такова нещо. Абе. Lord help me. Давай, полека. Чакай да светне. Стой. Чакай. Я виж. Погледни. Я. Шишета. Ето. Зимнина. Honey? Да. Хани, мет, ела. Хани, ела. Идвай. Искаш още да слизаш? Айде. Айде. Ела, Хани. Хани, ела да ти покажа Хани. Хани, come on. Не го завираш тих мизерите. Янче, обясни му, че това е склада за мет, ела. Security. Заключено е. Не може. Тук е ключа при бат комуни. Си излъгах, Пищи аларма. Пищи алармата. Лили да не дойдат отде. Тук има Yeah, it's a honey store. мед. You can't open it? Има пчелин. Обясни му, че има пчелин. There's honey. It's a honey 17 store. кошера. 17. He has 17 beehives. Айде. Ела работилницата. Come on. Come Look at the on. workshop. You already filmed that just now, right?